Здравейте, скъпи приятели, аз съм Диан Филков, Кобрата. От името на Мари и Краса каня всички близки, роднини и приятели на сватбеното тържество на техните деца Мартина и Цветелин на 11.07.2025 година. Локацията е град Лом, улица Бозвели 20, паркинг Болона. Сватбата ще се проведе в паркинга на открито от 18:00 часа. Кобра Бен ще бъдем там, елате да се забавляваме заедно.